Иллюзия, че агресията е нещо, което би могло да изчезне. Агресия е имало, има и ще има. Въпросът е как ние отговаряме на агресивните прояви като възрастни и като общество. Иллюзия е също, че санкциите и наказанията са един ефективен метод за справяне с агресията. Наказанията работят с емоции, които са негативни. Страх, срам, вина. Много често те могат да имат своя ефект, но в дългосрочен план по-често имаме едни отчуждени млади хора, които по-скоро се бунтуват срещу общността, отколкото да искат да бъдат част от нея. Тази общност, която ги е унизила, която ги кара да се чувстват зле. В училищата има много проблеми. Там се говори непрекъснато за насилие, тормоз, агресия. Ето, че има естествени подходи, които, когато погледнем какво точно се случва чрез тези подходи, като възстановителните кръгове или възстановителните конференции, или неформалните разговори, в които просто се пита какво се случи, виждаме, че това са много естествени неща. Възстановителните практики са една инициатива, която в момента е нашия фокус и която също отговаря на една голяма нужда в училищата. Нашите проучвания показват, че един от големите дефицити на учениците в училище е, че няма кой да ги чуе. Търсенето на внимание, за съжаление, понякога се проявява в несоциално приемливи форми, в агресивно поведение, обиди, в едни така разрушителни отношения и към съученици, и за съжаление и към собствената си личност. Наказателният подход казва кой беше виновникът, как да го накажем. Възстановителният подход казва какво се случи, как можем да поправим щетите. Всъщност при възстановителните практики е изключително важно да се чуят гледните точки на всички страни и да се разберат чувствата и причината за даденото поведение. Възстановителните практики помагат на човек да може да погледне случващото се от различните гледни точки и да приеме тези гледни точки. Когато казваме, че това е подход, който не се базира на наказание, не означава, че това не е подход, който не търси поемането на отговорност. Във възстановителните практики поемането на отговорност за това, което се е случило, е много важна част. Демократичните държави използват тези подходи отдавна и има много научни изследвания, които показват техния ефект, благотворен ефект. Ние не сме в този смисъл пионери, не откриваме нещо ново. Просто искаме това, което работи ефективно и е доказано с много проучвания и изследвания, да бъде разпространено и у нас. В продължение на една година успяхме да обучим над 80 специалисти, педагогически специалисти, психолози, учители от над 10 училища в Монтана, Вършец, Благоевград и Гоце Делчев. Това, което аз мога да кажа като участник в обученията за възстановителна практика, че те ми дадоха една много по-богата материя за работа, инструменти за работа и за изграждане на едни добри междуличностни отношения и между мен и моите колеги, така и между мен и учениците. Организацията има дълъг опит, вече 27 години, в които ние експериментираме с иновативни методи и процеси, които много често след това стават широко разпространени. Там, където възстановителните подходи са процъфтяващи и наистина училищата работят чрез такъв модел, има такава култура, академичните постижения също са много добри. Важни са усилията на неправителствените организации, но също така ние разбираме, че училището е отворено за поемане на подобни подходи, защото нашата програма, например, е одобрена от Министерството на образованието и науката като програма за поддържаща квалификация на учителите. Тоест, дори и Министерството разбира, че подобни програми са важни. Голямата цел е училището да стане безопасно, да стане желано, да стане общност, да стане място, в което всеки иска да ходи, защото това е като едно голямо семейство.